И така, отиваме към кулоарите на парламента. Професор Румен Гечев от БСП е там. Здравейте. Здравейте. Добър ден. Работите ли вече спокойно в пленарната зала? Разбрахме, че има кворум, професоре. Да, има кворум. БСП винаги е била на линия, но след вчерашното нежелание на управляващите да започнем работа, днеска, слава Богу, сме на линия и работим. Ще ползвам от експертизата ви, за да ви попитам какво мислите по отношение на тези 10 данъчни промени, които предлага Асен Василев на депутатите. Скоро се надяваме да започнете и да обсъждате бюджета за до година, за 24-та година, и да не се приема с такова закъснение, с каквото бе прият този за тази година. 10 данъчни промени, въвеждане на посттерминали, плащане на заплати по банков път, по-високи от минималните заплати в заведения с категория над 2 звезди, бонус 10% при сигнал за укрити поне 100 000 лева данъци, които администрацията успее да събере в резултат на сигнала, така наречения бонус-донус. И още, и още, и още. Ами, предстои да обсъдим тези предложения в парламентарната група на БСП, тъй като ние си имаме принципи в партията. Аз в момента анализирам заедно с колегите тези предложения. Най-вероятно, утре, други ден, те ще бъдат обсъдени в парламентарна група, тъй като, както знаете, беше отложено заседанието на бюджетната комисия за днес след обяд, което ще рече, че най-вероятно това обсъждане ще бъде другата седмица. Но предварително мога да кажа, че ние няма да подкрепим увеличението на данъците, първо, и второ, няма да подкрепим бонус-донус, така наречен, тъй като това ще доведе до изкривявания в информацията, създаване на напрежение. Едва ли това може да доведе до някакви значими постъпления в бюджета. Така че нека първо да обсъдим тези предложения, но всичко, което е разумно, примерно от това, което видяхме за корпоративното данъчно облагане на физически лица, там където става дума за привеждане на европейски директиви и хармонизиране на европейското данъчно законодателство с българското, разбира се, там тези промени ще бъдат подкрепени. Тоест, има неща, които на пръв поглед на вас като експерт ви изглеждат допустими и разумни. Не всички, но има и такива, които бихте подкрепили. Разбира се, ще ви дам един пример. Политиката на Европейския съюз за това водещите крупни корпорации, американски и европейски, които използват разликите в данъчните нива на облагане, примерно под 15% корпоративна печалба, ще даде възможност на страните, където оперират такива фирми или техни филиали, чиито обороти надхвърлят 750 милиона евро, те ще бъдат облагани с допълнителна печалба, тъй като по този начин ще се осигурят допълнително средства в бюджета. Друг е въпросът колко такива фирми има в България, тъй като като прегледах мотивите на Министерство на финансите, например, още от сега можем да направим една критика. Ние не видяхме никъде таблици с числа какво очаква Министерството на финансите от прилагането на евродирективите. И това е голям пропуск и лично аз съм изненадан, след като толкова години сме обръщали внимание на няколко министри на финансите да не предлагат на бюджетна комисия и на парламента промени в законите, в които няма конкретни числа. И сега да ви попитам, какви промени според вас трябва да се позиционират в бюджета за до година, касаещи, ако щете, и данъчни такива, тъй като положението не е особено добро. България взе нов дълг от малко над 2 милиарда евро. Същевременно експерти и икономисти казват, че процесите в глобален мащаб не са за подценяване. Ами, първо мисля, че към това трябва да се подходи професионално. Примерно аз се ангажирам с това, че нашата и лично моята критика към този бюджет, такъв какъвто е представен като проект, е, че аз все още не виждам пряка връзка между този бюджет и икономически растеж. Не виждам опити на правителството за преразпределение на доходите и те да отидат в по-голямата си част за подсилване на така наречената средна българска класа. Не виждам конкретни ангажименти на правителството за най-важното в България, за острата демографска криза и продължаване на подкрепата за младите семейства и за децата. Тъй като до сега критиките, че видите ли се тегли нов заем, но този заем е гласуван вече в бюджет 2023. В този смисъл той не е изненада. Вчера го коментирахме в студиото с други мои гости. Не само, че не е изненада, но, например, аз се очудвам, нали, било лошо да има бюджетен дефицит. Ама кой бюджетен дефицит? Къде е казано, че е лошо? Всички развити страни по изключение имат бюджетен излишък. Нормално е да има бюджетен дефицит. Въпросът е
за какво се използват тези Добре. Средства. Кажете ми какво трябва да се направи, за да имаме повишаване на икономическия растеж и б, увеличаване на средствата в хазната. Ами това, което трябва да се направи е да се увеличат капиталовите разходи и да видим от Министерство на финансите не само увеличение на капиталовите разходи в бюджета, но по пера точно какви проекти предлага правителството да бъдат финансирани. И второ, бихме искали да видим дългосрочна политика фискална на правителството, не само за 2024 година, но какво прави България, взима ли поука от Германия, от Франция, от Италия, от други развити страни, където бюджета се ангажира с дългосрочни проекти за технологично обновление, в това число изкуствен интелект, развитие на микроелектроника, където България до неотдавна имаше определени традиции. И освен това, Българската социалистическа партия ще продължава да настоява за въвеждането в България на прогресивното данъчно облагане в следващ етап, тъй като такава е политиката на всички европейски страни и няма как, нали, болен здрав носи цялата тежест на бюджета да се стоварва върху хората с най-ниски доходи. Добре. А същевременно хората, които получават колосални печалби и доходи, да бъдат облагани със същата ставка. Те първо ще наблюдаваме дискусията и така сблъсците на виждания и мнения по отношение на финансовата политика. Надявам се скоро, първо през комисиите, след това с влизането на бюджета в пленарната зала. На финала на нашия разговор ще ви помоля за кратки отговори на политическите въпроси, на всичко това, което наблюдавахме вчера и през последните дни, разбира се. Първо да ви попитам процесите, които текат в момента в Движението за права и свободи, какво ви говорят на вас? Ами това са процеси, които са вътрешно партийни. Това си е тяхно решение. Само вътрешно партийни ли са или са заявка към останалите партии? Виждаме, че господин Доган се завръща в политиката до избирането на нов председател. Ами трябва да ви кажа, че нищо не се променя. Ние винаги сме твърдяли, че всъщност в това коалиционно управление определяща роля и дневния ред се задава от Движението за права и свободи. А колегите от ГЕРБ и от другата парламентална група, да, България, тичат около тъчевата линия и изпълняват това, което е заложено. Така че тези вътрешно партийни промени са си тяхна работа в Движението за права и свободи, но очевидно то ще продължава да играе определяща роля в поведението на сглобката или коалицията, както и да ги наречете. Виждате ли господин Пеевски като потенциален лидер на Движението за права и свободи? Избран такъв? И не. Такива коментари аз не мога да правя, тъй като лидерите се избират на техни партийни форуми и си е тяхна работа кого ще избират. А наблюдавате ли промяна в присъствието на господин Пеевски, чисто медийно, сред журналистите? В един момент всъщност той започна да прави изявления от името на парламентарната група, докато дойде вчерашния ден, в който той стана и председател официално. Пак ще кажа, че това си е техен избор, а журналистите кого избират за интервюта си е тяхна работа. Ние си гледаме нашата работа. Ние не ги избираме, за съжаление, говорителите. Избират си ги от парламентарните групи. И всъщност, защо ви питам, това не е само вътрешно партиен елемент от картината, то е и част от общата картина. Тоест, тези процеси засягат по някакъв начин и функционирането на парламентаризма. Ами сигурно засягат, но пак ще кажа. Парламентаризма, виждате, че се наричат сглобка, не коалиция. Въобще управляващите въвеждат термини, които са непознати за световната политическа система и даже не подлежат на превод на чужди езици. Но какво да се прави? В България сме в ситуация, която не отговаря напълно на европейските стандарти и затова от Българската социалистическа партия пледираме за по-голяма прозрачност и за отговорност при взимането на решенията. Вие внесохте и вот на недоверие, доколко смятате, че той ще бъде по-успешен от предишния вот на недоверие, който се провали на практика, буквално? Не, той не се е провалил, тъй като си има управляващо мнозинство, което си брани мнозинството и продължава да управлява. Провали, задължение... мисля, че вота на недоверие не успя да свали правителството. Смятате ли, че този сега ще успее? Ние сме длъжни да се опитаме и този вот да успее, тъй като това правителство геополитически въвлича в България в процеси, които ни носят огромни икономически загуби и ни въвличат в огромни рискове. И така по отношение на
отбраната на България, националната сигурност, Българската социалистическа партия инициира този процес, защото ние твърдим и имаме аргументи, че това правителство не работи в полза на България, а защитава чужди интереси. А дали ще бъде подкрепено в зала, това зависи от поведението на мнозинството. Тепърва ще видим. Тепърва ще видим дали този вот на недоверие ще бъде подкрепен в залата. Благодаря ви, професор Гечев. Аз ви благодаря. Професор Румен Гечев от БСП, част от опозицията.